Беше късна вечер, когато Елена най-накрая се осмели да прекрачи прага на изоставената къща в края на селото. Легендите казваха, че оттам всяка нощ се чуват стъпки, а прозорците проблясват, сякаш някой я обитава. Вътре въздухът беше тежък и миришеше на влага. Тишината бе плътна, но след минута Елена чу леко скърцане. Сърцето й заби лудо. Имаше чувството, че някой я наблюдава. Докато оглеждаше прашните мебели, очите й се спряха на стара библиотека. Един от рафтовете изглеждаше по-различен. Тя дръпна една книга и целият рафт се отмести настрани. Пред нея се откриваше мрак и загадка, която я призоваваше да потърси отговори. Сърцето й биеше бързо, но любопитството я подтикваше да продължи напред. Когато стъпи в стаята, тя осъзна, че е попаднала на нещо извънредно. На масата откри карта, която показваше места, за които никога не е чувала. Сърцето на Елена заби побързо, когато осъзна, че е сама в тъмната стая. Мракът се сгъстяваше около нея, а студът пронизваше костите й. Без да има друг избор, тя направи крачка напред към мистериозната кутия. Ръката й трепереше, когато докосна дървото, усещайки странна енергия, която излъчваше от нея. Тя се замисли, какво ли може да има вътре, и силно желание за откритие я обзе. Зад рафта зееше тясна врата. Оттам идваше студен въздушен поток, който я караше да трепери. С колебание, но и любопитство, Елена пристъпи в тъмния коридор. В края на коридора се откри каменна стая, осветена само от бледата светлина на стар фенер. На пода имаше издълбан знак – кръг с непознати символи. В средата лежеше дървена кутия. Тя протегна ръка и докосна капака. В този миг целият под потрепери, а звукът на затръшната врата отекна зад нея. Елена се обърна рязко. Изход нямаше. Кутията сама се отвори. Отвътре се издигна облак мъгла и шепот, който произнесе името й. Елена! Сърцето й щеше да се пръсне. Това не беше просто кутия. Това беше нещо, което я чакаше отдавна. След като чу гласа на Дима, произнасящ името й, сърцето на Елена прескочи от страх и любопитство едновременно. Димът започна да се сгъстява и внезапно пред нея се появи образът на дух на момиче, облечено в стара рокля. Елена направи несигурна крачка напред, а стаята се озари от свръхестествена светлина, която подчертаваше сложните шарки по стените, контрастирайки с обгръщащата тъма. Духът на момичето се усмихна нежно, ръката й все още протегната към Елена, докато мъглата се завихря около тях, създавайки омагьосваща атмосфера, изпълнена с очакване. Духът говори с тих, но страшен глас. Аз също бях на твое място. Влязох в тази стая преди 100 години и не успях да изляза. Трябва да решиш пъзела, който ще те освободи. Елена се разтрепери, но попита: как мога да изляза? Духът се усмихна загадъчно и посочи знака, изсечен на пода. Този знак е ключът. Звуците станаха посилни от всички посоки, а светлината започна да избледнява. Температурата в стаята се повиши, но студът все още пробождаше. Елена се втренчи в знака и изведнъж забеляза, че някои от символите се движат и променят. Пъзълът се разгърна пред очите й и тя разбра, че трябва да нареди символите в правилния ред, за да отвори вратата. Докато се опитваше бързо в главата й, започна да звъни часовник. Ръцете й трепереха и времето свършваше. Ще успее ли Елена да реши пъзела и да избяга преди вратата да се затвори завинаги? Ще види ли отново светлината?